какво е пристигнало на нашата Фейсбук страница. Добре, ние говорим обаче за една алергия, която се е появила малко по-късно във времето. Какво правим с алергия, която всъщност е наследствена алергия на деца, които с раждането започват да проявяват тези симптоми и реакции към... В повечето от случаите едно дете не започва с една хрема. Алергичните заболявания, кожни и дихателни, са неразривно свързани. И обичайно това, което наблюдаваме, особено в бебешка възраст, е започването на алергичния процес по типа на кожна алергия. Например, атопичния дерматит е изключително чест. Още в първите месеци след раждането на детето виждаме такива деца. И в този случай, ако това дете започне да бъде лекувано по традиционен начин, например, отиде при кожен лекар, изпише се кортикостероиден крем, обрива или изчезва, или става изключително упорит и още по-агресивен и засяга нови части на тялото, или просто алергичният процес започва да навлиза още по-дълбоко в тялото и в крайна сметка започва дихателна алергия. По типа на алергична крема или още по-лошо, по типа на бронхиална астма. Тук говорим тогава за неправилно лечение на... За потискане. Или за потискане на симптома. За лечение. Точно, а не лечение на първопричината.